за мен ЦСКА изигра най-добрия си мач в групата. Извън онзи с Базел и преди това с Сабате, това бе най-доброто представяне на червените, като цялостно поведение на терена. Ако изключиме, може би, да, вярно, най-важният компонент в футбола, именно реализирането на гол, то ЦСКА оттам насетне, според мен, свърши абсолютно цялата работа срещу един отбор, който все пак търсеше победа. Една победа щеше да даде така по-добра изходна позиция за Клуж в битката. Изобщо отбор, който не знаеше матчът между Рома и Янг Бойс, играеше по същото време, не се знаеше как ще завърши. Така че това, нека не забравяме, шампиона на Румъния. Не е който иде тим. Така че ЦСКА първото полувреме, може би да използвам терминологията, полуспа така малко с лопротинки, второто по време изцяло по абсолютно всички показатели, които показаха в края на матча, беше по-добрият тим, повече положения, повече статични положения, корнери, владеена топка, завършени пасове. Бобшо взето имаше периоди в матча, в който той си играеше изцяло в половината на Клуж. Така че това е хубавото. Негативното безспорно е липсата на гол, но не е толкова фатално. Да, една победа щеше да донесе така някаква еуфория в червения лагер, но тя нямаше да е чак толкова определяща за каквото и да е, освен евентуален допълнителен коефициент, финанси и така нататък. Така че ЦСКА просто направи един хубав матч, който показва, че нещата поне на този етап са окей. Явка, и ти си наред в няколко минутки и ще кажем и ние, разбира се. Ами аз до известна степен с Ники съм съгласен. Не мисля ще да изглежда или да звуча черногледо, но най-добрият матч на ЦСКА в групата, всъщност то нивото за сравнение не е много високо. В случая за ЦСКА беше по-важно да надграждат себе си над своето развитие. И ми се струва, че нещо такова успяхме да забележим, особено през второто полувреме вчера на матча в Клуж, защото за първи път, откакто Бруно Акрапович е начело, вече при разиграването на топката, особено през второто полувреме, започвахме да виждаме малко повече динамика, малко повече действия с по едно докосване, прагматични подавания на човека, който е с лице към противниковата врата, малко повече движения, малко повече и положения, които обаче, за съжаление, и отново, както успява ЦСКА да си скъса нервите на своите привърженици, бяха пропуснати и все още чакаме този, дай Боже да падне този гол в груповата фаза, е така да се стоплят малко и нашите души, но точката си е точка, две точки вече натрупа ЦСКА в тази група, което не е малко. Ако трябва да гледаме от положителната гледна точка, то в предните две участия на ЦСКА в груповата фаза, пет от мачовете бяха загубени. Този път някакво надграждане има, защото два от мачовете поне не бяха загубени, има шанс да не бъде загубени и трети матч. Трябва от някъде да се тръгне при положение, че толкова дълго ЦСКА отсъстваше от груповата фаза на европейските клубни турнири. Но има положителни неща в играта на отбора на Бруно Акрапович и нещо като самокритика може да се приеме. Тук бих искал да похваля Густаво Босато, когато критикувахме миналия път заради фрапантната грешка за гола на Young Boys. Този път направи едно блестящо спасяване през първото полувреме, когато резултата можеше да стане 1-0 за ЧФР и не се знаеше какво можеше да стане по-нататък. Но ето, че Босато този път показа защо е там, защо е на рамката. Аз само буквално в секунди ще допълня относно този прословут гол, който липсва. Той не трябва да се фетишизира. Не трябва да се превръща в някакъв фетиш, нали? Защото малко ще стане като онзи прословут гол на Левски в Шампионската лига. Така че голяма работа, в крайна сметка 0-0 е част от футбола, от футболния регламент. Направил си два матча 0-0 като гости двата срещу добри отбори Рома и Клуж. И това е окей. Сега, дали ще е 0-0 или 2-2, честно казано, голяма разлика няма. Така че не трябва да се изпада в някаква
в някакво такова вайкане, че видите ли ЦСКА бил... значи, ако трябва, ако ми даде някой да избирам какво предпочита, ЦСКА да е единствения отбор в Европа без гол или без точка, ами ще си избера без гол, но да има две точки все пак. Така че, защото пък другото прав, без точка за, са, за българския са шампион, за българския шампион, за който също ще говорим, който има далеч по-голям потенциал, бюджет, класа, стойност и така нататък. И в групата си няма два шампиона, каквито имат ЦСКА в лицето на Инак Бойс и Клуш. Има, може би, с една идея по-скромни отбори, каквито са Антверпи и Линц. Така че, по-добре с две точки без гол, отколкото с няколко гола, пък с нула точка. Виж, сега, за мен и Антверпи и Ласк Линц са доста силни отбори. Не дай да ги подценяваш. Аз също мисля, че отбора. Такива сравнения не бива да се правят. Кой какъв отбор и така нататък. Всичките са известни отбори. Сега Антверп не са някак. Да, Антверп е неизвестен, да, със сигурност. Тази година и така, Антверп понеже, и Ласк Линц са много силни отбори. Понеже ти подхвана преди малко темата, сега, кога вкара Мариан Огнянов в 2006 година гола в Шампионската лига? Ма страшна веселба беше тогава, нали? Страшна е, голема работа, вкарали сте един гол. Момент само да свършат, е. Момент само да свършат. Само, че оне гол беше в един друг турнир срещу ини други съперници. Еми така е, ама... Да, съгласен, аз ще го казах. 15 години слушах майтап. Слушам майтап, гола на Мариан Огнянов, голема работа и така нататък. Гледайте допълнително видеосъдържание от Предбанята онлайн. Само на сайта maxsport.live.